Добър ден, уважаеми зрители! Бих искал да ви представя Роял Фойрих, кабинети Роял. Самата фирма, която прави тези рояли, е австрийска и работи от 1851 година. Роялите са с много добра клавиатура, имат дълбочина, звука е много фин, дълбок, типичен виенски, австрийски звук, като чувствителността на клавиатурата е много голяма. Може да се свират леки работи, могат да се свират по-тежки. Ще ви направя една демонстрация да чуете звука. Още една пиеса, така малко по-мащабна. Също може да се каже, че има специална лампа, която се включва и осветява нотите. Има три педала. Сустейн педал за резонанс, сустиното, който е специфичен педал, примерно свири се, задържа акорда в средата и в дясна ръка може да се импровизира. Или в ляво бас. Той е специфичен левия педал, той е за по-умекотено свирене. Фабриката Фойрих, фирма Фойрих, произвежда изключително качествени пиана, австрийско качество, така че който иска може да заповяда във фирма Ронитон и да поръча съответния роял или пиано. Благодаря ви за вниманието.